Здравейте, приятели! Днес искам да ви предложа да приготвим една топла картофена салата. Рецептата е изключително лесна, бърза, а резултатът е много вкусен, с по-различен вкус от познатите картофени салати. И за тази рецепта, естествено, трябват ми картофи. Взимам 4 средно големи картофа. Картофите обелваме, измиваме. Слагам на котлона тендерка, в която слагам една супена лъжица сол и оставам водата да заври. През това време картофа нарязвам на ето такива едри резанчета. Отново измивам и в заврялата вода пускам да си сварят нарязаните картофи. След като картофите се сварят, изсипваме водата, отсеждаме картофите, оставяме ги в тенджерата и се заемаме с другите съставки. Една голяма глава лук ми трябва и 3-4 скилитки чесън. Слагам на огъня малко олио, 2-3 супени лъжички и добавям около 40 грама краве масло. Започва да си затопля мазнината в тенджерката. През това време нарязвам лука. Трябва да е нарязан, възможно най-ситно. И също така, много ситно, нарязвам и чесъна. И слагам в началото в тенджерка да си запържи лекичко лука. В момента, в който умекне една идея лукът, добавям и чесъна. И отново, може би, буквално една минутка запържвам лукът заедно с чесъна. Не трябва да са умекнали, да са златисти, просто леко да си затоплят в мазнината. Свалям от огъня. Сега в картофите добавям една супена лъжица на кълцан копър, а в запържените лукът заедно с чесъна добавям една чайна лъжичка червен пипер, половин чайна лъжичка черен пипер. Разбърквам и сега всичко това обръщам в тенджерата, където са ми сварените картофи заедно с копъра. И сега трябва внимателно да разбъркате, за да не станат на каша картофите. Затова е добре да използвате картофи тип салатин, които са по-малко трошливи. Аз затварям с капак и просто под капака леко раздруствам в тенджерката, за да се смесят подправките с картофите. Тази салата може да се консумира и студена, но много-много е по-вкусна в топъл вид. И само да ви покажа, че може да добавите и малко сол. По принцип аз не слагам, защото ги варя в солена вода, но някои обичат и по-солено. Затова може да прибавите допълнително още малко сол. И освен като топла картофена салата, може да използвате това ястие и като гарнитура за други местни и рибни ястия. Има много приятен вкус и много хубав аромат. Малко на чесън, малко на лук. И ако ви харесала тази рецепта, аз ще оставя всичките съставки долу в описанието към това видео. А вас ви каня на моя канал отново. Заповядайте, абонирайте се за него, оставяйте вашите коментари и лайкови. На мен винаги ми е много приятно. Казвам ви до скоро и до следващи рецепти.